Продължаваме с разговор в директното предаване на телевизия Загора сутрин с нас на 13 юни. Сега казвам добро утро или добър ден вече на доцент Златя Златев, домакин на нашия пленер в Стара Загора, поредния дружба 2018-та, на господин Георги Динев, или така, художник от Бургас, вече ви попитах, и господин Румен Петков от прекрасния съседен град Нам, Казанлък. Здравейте! Как се чувствате ден преди закриването на поредното издание на дружба, доцент Златев? По-скоро след един ден откриваме изложбата. Добре, поправете ме, да. Тъй като колегите работиха 10 дни тук в Стара Загора и съответно те са си направили картините. И утре на 14-ти, още веднъж казвам това на вас и на вашите зрители, добре дошли в зала Байер в 19 часа, защото преди това има някакво друго събитие в галерията. То е голямо събитие. Марио Жеков ще гледаме 18 часа. Ние, да. Така сме съгласували нещата с професора Марин Добрев, че веднага след това да бъдат в зала Байер. Ами, мога това да кажа с най-голяма радост. Тази година присъстват едни елитни художници, които имат своята творческа биография, участие в национални изложби, международни пленери, биеналите и т.н., което значи всички тези автори, отново да кажа тази дума, имат една изградена биография и за мен беше много приятно, че те приеха поканата да присъстват с цялата си ангажираност на разни други събития тук в Стара Загора. За тези 8-9-10 дни, които бяха тук, те се надявам, защото аз не всички работи техни съм виждал, са успели да се нарисуват нещата и живот и здраве. Утре вечер, 19 часа, ще ги видим в зала Байер. Утре ще ги снимаме, за да ги покажем на нашите зрители после, защото сега не можем да покажем. Да. Добре. Така че тук съм... 22-ро издание. 22-ри пленер, да. 23-ти пленер. 23-ти. Да, 23-ти пленер. Това е завидно, нали? Да. Годините показа, да. Имаме ли си години наред вече гости. По-рано имахме от чужбина, но сега има някакви проблеми. Така че пленера е на национално ниво. Но аз пак ще кажа това. Правим една... Думата не е подходяща, не е обичам селекция или търсени, но всички случаи каним изявени български художници, за да контактуват помежду си. Те общо взето се познават. Но принципа, смисъла на един пленер не е единствено само да нарисуват две или три картини, а просто да създадат една атмосфера, където контактите с старозагорските художници, с публиката дава друго усещане. Добре, нека сега да видим и част от участниците. Господин Георги Динев, ще ви моля да се представите за нашата аудитория. С няколко думи, как ви се стори Стара Загора? Въобще много въпроси, разкажете как се чувствате. Аз съм от Бургас. Свързан съм, както съм казвал и друг път на колегите, с Стара Загора, още от тъй като прадядо ми е от тук и отиват в Бургас. Имам роднини в този регион, които са вече далечни роднини, разбира се, не познавам. Тъй като професор Добрев ме е преподавал по история на изкуството в Казанлъкската художествена гимназия, ние си останахме приятели така през годините. Той е много интелигентен човек, който следи тези хора, които е учил, така тяхното развитие. В такъв смисъл поддържаме си връзка. Пък по стечение на обстоятелствата, от няколко години съм и директор на Бургаската галерия, т.е. ние сме и колеги, така и по съдба. 2000-та година аз бях веднъж на този пленер. Тогава бях очарован. Моите картини бях много удовлетворен тогава, това, което съм направил. Само, че тогава беше акварел. Сега правя други неща, публиката ще има възможност да ги види. Те ли са май точно преки впечатления от Стара Загора, но ние тук си говорим, колегите помежду си, че наистина едно от основните неща е смисъл от нашето общуване. От това да се видим, а не да се познаваме само по имена или да се чуваме по телефоните по празниците. В този ред на мисли имаше смисъл? Да, винаги има смисъл. И просто искам да поздравя
и моя приятел Златен Златев, доцент Златев и тези хора, които са от общината, организират този пленер. За това, че успяха. 23 години, това са една много сериозна традиция. На много места се правят пленери, минат няколко години и твърде бързо го закриват. А според мен това по принцип е един от проблемите в България. Т.е. създаването на традиции или твърде бързо мандата руши. Обикновено в България така става. Има като мине такова, мандата да. На едно управление, следващо казва, от мен започва всичко. Тук наистина е хубаво, че се продължава. Нека да продължава тази да. Традиция. Това е един от най-хубавите пленери в България. Добре, ще ви питам след малко какво нарисувахте и как видяхте Стара Загора. Как да разкажем картини? Да, трябва да ги видите. Просто, все пак има тема някаква. Господин Румен Петков, Стара Загора, как я видяхте сега през последната седмица, въпреки че я виждате? Да, е приятно винаги да дойда тук, защото Стара Загора е един град, който има в моето съзнание излъчването на по-голям и направо минал през хилядолетията град, оставил нали, и непрекъснато оставящ нови следи в живота на хората. Не става въпрос само за намирането на артефакти от различни други времена, а става въпрос и за така една много активна творческа и художествена изява на творците от този град. За мен те са били още от така ранните ми младежки години пример за една бурна творческа дейност със създаването на ателиетата на младия художник още в 70-те години. Това нещо беше впечатляващо, беше предавано и разпространявано в България по телевизията. И наистина смятам, че градът е място на художници, на артисти, които се занимават с пластични и изобразителни изкуства. Аз работя в областта на живописта, но последно време взех да правя и скулптура. И даже тук участвам доста често и няколко пъти правя изложби в Стара Загора. Първата ми даже самостоятелна изложба беше тук в Дома на художника, който вече нали, не е това, което беше тогава. Няма го. Изобщо аз съм близък на общността на художниците в този град и съм е близки. Вие ги и всички познавате, да, те вас да, познават. Да. Много хубави думи казахте за Стара Загора. Хубаво е да се чуят от устата на един казанлъчанин. Знаете за нас. Добре, доцент Златев, да ви върна пак към пленера. Каква беше темата? Имаше ли ограничения за това как виждат всички участници нашия прекрасен град, в момента малко разкопан, но за хубаво. Нищо му няма, той ще стане по-хубаво. То всяко кажете, нещо... Казвам с тази това, цел се прави. Първо, да. Всеки един пленер има своята условна тема, така. Но преди това искам да кажа, че един пленер, както в случая пленера в Стара Загора, без съдействието на община Стара Загора, защото пленер е под егидата на кмета на община Стара Загора, знаете, че това не може факт. Да стане. В този смисъл те субсидират частично пленера, ако не и цяло пленера. И в този смисъл ние имаме възможността да поканим едно 10 наши колеги. И аз мога да кажа, че освен двамата мои чудесни колеги, имаме още 7 достойни, които ще присъстват на откриването. Двама професори от София, Валентина Ляпчева от Велико Търново, Минчо Панайотов от град Пловдив, великолепни художници. Кой пропусна? Милко Бошков. Милко Бошков, страхотен художник, който го чакаме всеки момент да дойде. Така че живот и здраве, утре ще се съберем в зала Байер всички ние. Темата, условно казано, е Стара Загора. Стара Загора с всичките юни хубости, с всичкото това, което и Румен спомена, нейната 8000-на история, разкопки и т.н. Но край на краща художника е свободен човек. Той може условно да влезе в тази тема, а може да нарисува и ногово тяло. Посветено на Стара Загора и на празниците на Стара Загора, на липити, на всичко това. Така че живот и здраве, нека да бъде изненада и за зрителите, в случая даже и за мене, защото аз не съм виждал творбите на колегите. Аз ще се опитам сега малко да ги попитам. Стара Загора символно във вашите творби ли присъства или по-конкретно? Аз може да разочаровам зрителите. В тази картина, която направих, тук не присъства. Не присъства. Ами, значи сте избягал от темата, така ли да разбирам? Да, няма нужда от тема. За мен лично е по-важно, че тези картини отиват в
художествената галерия. Стават да, част това е от добре фонда. Да кажем. И да, всеки един художник много сериозно се замисля къде отиват неговите картини и е много по-важно да се дадат стойностни неща, отколкото така работи, които... Е, творческите, да творческите личности не обичат така да ги вкарват в теми, в кълъпи. Вие какво ще кажете, господин Петков? Аз лично за себе си, извинявайте, че си връщам, мога да кажа. Скоро имах едно така хубаво пътуване из Европа и съм така много под впечатлението на няколко европейски града. И в момента това ми се върти в главата. Бях тук при един приятел на гости, сред борови, поляни. Тук ходихме да гледаме мегалитното селище. Нали, Стара Загора има какво да покажа. И аз много добре знам как само след 20 дни или месец това всичко ще започне да работи, то ще се отрази вече в едни други картини. И за да стане една по-богата, по-интересна изложба, някои от нещата ние ги носим от ателиетата си, защото залата не е толкова малка. А там вече индиректно в другите ми платна ще видите, че се докосвам до Стара Загора, до тая красива земя, която е. Добре, понеже казахте, в главата ми са няколко европейски града. Стара Загора... Европейски град ли? Да. Имам предвид, че доскоро бяхме свикнали да говорим за Европа, след като минем границата. Нали? Аз с така голямо удовлетворение вътрешно искам да кажа, че Стара Загора е един много жив град. Върви, това е впечатлението ви, да? Да, това ми е впечатлението. Аз, тъй като познавам тук половината колегия, приятели, знам какво се случва в галерията. Вие имате една от най-хубавите галерии в страната, ако не... Благодарим. Аз съм... Просто ние сме нещастни бургаздии, че ние нямаме художествена галерия, мога да ви кажа. Имаме сграда усилия. Под наем. Знам. Аз точно тогава бях тук и знам какви усилия коства и това е едно от малките чудеса, които вие в Стара Загора извършите. В едни трудни времена, за 200 000 лева беше много трудно да се отделя този бюджет. Как това бяха още мутренски години така тогава беше, да се осъществи това? Благодаря на професор Добрев. Не само. И на всичките от гилдията, разбира се. Така, на всички. Цялата общественост. Да, просто само това чудо, дето направихте. Благодарим още веднъж. Господин Петков, вие намерихте ли на кое място рисувахте? Така да ви попитам. Ами да, аз рисувах тук. Всъщност рисувах най-вече в така себе си с въображението за това, което знам или което си спомням или което съм виждал. Им правя едни неща, които наистина са свързани с едни разкрития, които станаха преди няколко години, мозайки ни, много ценни и много значими, но мисля, че по-добре би било по време на изложбата да коментираме. Защото да не би пък случайно да съм се разминал с желанието на публиката да види онова, което показвам по по-добър или по недостатъчно добър начин. Така че наживо, според мен, в изложбената зала, когато дойдете, искам или се надявам поне да разменим мисли по повод на това, което съм направил. И за мен ще бъде вълнуващо и приятно да усетя дали по някакъв начин съм отговорил на очакванията на публиката и интереса към изложбата на пленер. Да добавя две-три неща. Прощавайте много. Аз за трети път казвам, че идеята е да поканим едни много талантливи наши колеги, за да могат да направят неща, които да оставят значима следа тук, защото те самите казаха и ние го знаем, че тези картини влизат във фонда на галерията. Преди два дни и по-скоро вчера закрихме Алианс България, регионално издание на Алианс България, където Румен Петков великолепно участва в този формат на Алианс България с две живописни творби. И за голяма негова радост, те вече са изкупени. И за няколко пластики, които са прекрасни. И сега съм го поканил да бъде гост на нашата изложба, която предстои от 3 юли. Малка пластика и рисунка. Така че всеки един от тези автори има своята значимост, има своето място в националната палитра, бих могъл да кажа, на художествения живот в Стара Загора. Безспорно и адмирация към вас всичко, което правите. Този ентусиазъм, този работохолизъм в хубавия смисъл на думата.
Ами, нека да си направим самореклама. Зала Байер няма свободен ден, т.е. когато залата да е празна, да няма твърби. Знаете ли, скоро четох една статия. Тя беше на национални колеги от София. Ставаше въпрос за културните мероприятия в града Джаз Форума, нали, този фестивал Златната лепаза, европейско кино. И там имаше едно много хубаво сравнение. Абе, този град кипи от културни събития. Хареса ми, аз не съм старозагорка. Винаги държа да подчертая, че съм черпалийка, там е друга тема, но наистина кипи, това е чудесно. Да виждаш различни хора с различни интереси, да излезеш на античния форум и да изтърпим наистина ремонтите тази година, да се надяваме, че от 2019 всичко ще бъде, както се казва, в една много по-приятна установка, защото сега и до аязмото не може да се качете там да рисувате нещо. Доста е заграден. Джаз феста беше едно от нещата, които... Те ходиха? Лично да. Лично мен, да. Аз съм меломан, така и да. С голямо удоволствие. Красиви хоро, неща. Дни, разбира се. И вече разбира ето седмо, шесто издание. Отново традиция. Създава се една традиция. Така. Всъщност, дали европейски град? Да, европейски град, както и много други градове, нали, Бургас съм се пристрастен към него, защото се направиха много неща, но смисъла, част от смисъла да бъдем и европейски така и градове, да създадем точно такива традиции. Да не бързаме да рушим, а нека само да надграждаме. Защото освен инфраструктура, трябва и за душата много да имаме сечива за такива неща, нали? Без душата, тая инфраструктура няма никакъв смисъл. Без душата няма смисъл инфраструктурата, добре казано. Да ви попитам да завършим така нашия разговор. Как се твори изкуство? Станаха ли годините по-благоприятни за размисли. Истината или... Истината, ако може. Поне искрено задавам този въпрос. В творчески план, да ви кажа, нито ми е по-лесно, нито ми е по-трудно. Просто с всяка възраст си идват и новите сюжети и теми. Живота се сменя, е то много динамично, а ние така или иначе отразяваме този живот чисто интуитивно, ако щете. Но радостта от удовлетворението, от рисуването, това е едно от нещата, които лично аз съм успял да съхраня. Много се радвам, че е и Румбата, тук до мен си говорихме доста време. Той е със същата така детска така радост, обича да твори и да работи. Познавам част от другите колеги. Това е част от смисъла на нашия живот. Но ние сме и такова поколение. По принцип, ние сме възпитани, живяхме в един строй като деца. Нашата младост мина в някакво преходно, не знам как да го нарека, време. Сега уж нещата почват да се коригират. Но така или иначе, света се променя много динамично, а ние нищо не можем да дадем, освен да бъдем ини така наблюдатели и да пречупим това, което виждаме, защото това е част от истината, което отразяваме върху нашите платна или различни форми на пластични изображения. Нека и Румен да си каже мнението. Ами да, всъщност мога да продължа размислите от точката и думата, която каза отразяваме, защото тя е всъщност типична за цялата човешка дейност. Ни по всякакъв начин или почти винаги се опитваме по някакъв начин да претворим природата около себе си. В това отношение и индустрията, и икономиката, и всичко търси модели, които са наистина много по-големи от нас самите и които са около нас. В този смисъл художника не е по-различен от останалите хора, които творят, защото творчеството е такъв процес. И наистина в собствения си стремеж и в процеса ние не можем нито да наподобим, нито да копираме природата, нито да създадем нова природа и нов свят, но можем да отразим собствените емоции, да ги превърнем в един материален запис. Всъщност художника почти и много отдавна на планетата е един от първите хора, които превръщат емоциите си и мислите си в материален запис. Преди да се появят и камерите, преди да се появят и всички останали средства, които вече познаваме много добре. Всъщност художника е, който в пещерата взема малко материал, някакъв земя или нещо друго и прави запис за векове и за много векове и за хилядолетия. Това е процес, който е много специфичен. Ние преди малко говорихме за темата, за темите, за обсъждането. Това
по-сложен процес, ние го измерваме или хората, обществото го измерва чрез резултатите, които представяме и които би трябвало и е възможно и би трябвало да останат в музеите и в галерии, защото това са записи. Една част от хората не схващат идеята за картината толкова като запис, колкото за място, където, нали, могат да демонстрират възможности или пък да прикрият нещо на стената. Не е това картината. Картината е запис на времето, в което ние живеем. Тя не е нищо друго. Как се отнасяте към комерциалните поръчки? Всичко е много относително и трудно може да се каже кое колко е комерциално и кое е жестоко и така нататък. Това е съвсем нормално, когато някой харесва вашето творчество, примерно на един или на друг автор, открива един прекрасен офис, това пак показва отношение към вид изкуството. Да, така е, да. В такъв смисъл не влагам негативно отношение, семантика в тази дума, комерциално, и ви поръчва да рисувате в крайна сметка. Това е смисъл, нали? Ако нямаше поръчка Леонардо да Винчи, нямаше да нарисува тайната вечеря. Така е. Микеланджело нямаше да изпиши и Сикстинската капела. Значи в неприятната дума комерциализъм, ние трябва да влагаме и нещо друго. Не ние само... трябва да я тълкуваме правилно. Да, за това става. Защото художническия занаят, според мен, това е най-индивидуализираната човешка дейност. Ние не сме на сцената на операта, на театъра и на футболното игрище. Художника, събирайки мисли, идеи, впечатления, той влиза в ателието си, условно казано затваря се, остава със себе си, но всъщност той не е със себе си. Той е със всичко това, което през времето е преживял, премислил, и всичко това, както каза и Румен, той по някакъв начин го адаптира, вкарва го в понятието на белия лист или на платното. Така че, живот и здрави, аз пак ще кажа това, заповядайте на 14, т.е. утре, 19 часа, 9 български художници, значими художници, ще покажат своите картини. Това са някъде около 35-40 картини ще видят. Защото картината, когато се гледа, когато човек остане с картината насаме, тя не е нещо, което трябва някой да му подсказва за какво става въпрос. Той мислено разговаря с картината, с автора, с онова, което е там. Това е най-доброто общуване с Твореца. И затова всеки по-отделно може да се спре на картините на моите колеги, които са тук, на другите, и да намери частица от себе си. От себе си в картината. За което... Доцент Златев, ние, екип на телевизия Загора, ще бъдем там. Радвам се, че поканихте. Това е моята покана за вас, старозагорци, с уважение на телевизия Стара Загора. Много ви благодаря. Благодаря ви. Само да кажем две думи за наградния фонд. Има ли такъв? Какво ще бъде? За жалост, няма конкретен награден фонд, но всеки един от авторите, когато дойде тук, получава един хонорар, въз основа на който това е, нали, фактически не особено приятна тема. Значи, купуват се две картини от всеки автор. Тези две картини остават в галерията, в фонда на галерията. И това го прави общината. Те са закупени, това го прави общината. Аз в началото още казах това. Без съдействието на общината ние не можем да направим никакъв пленер. Аз съм убедена, така като ви слушах, че сте прекарали една чудесна седмица, ще отнесете хубави спомени и пак ще дойдете на дружба на този пленер. Следващата поканят, година живот и здраве. Е, много ще им дойде всяка година да идат. Добре. Ще дойдат като зрители. Вие като организатор на джаз форума, защо е няма Хилда? Еми всяка година не може да е Хилда, примерно, в Стара Загора. Благодаря ви за мен, беше чест, беше ми приятно. Красив ден и до утре вечер. Нас също беше приятно. Поздрави на вашите зрители и на вас. Благодаря ви. Ви очакваме. Дами и господа, благодаря, че бяхте с днешното издание на Сутрин с нас, от мен и от екипа. Хубав ден!